Новините от чужбина. Полицията в Нови Сад арестува 30 на неонацисти, сред които и българи. Те се опитаха да организират забранено шествие и се нахвърлиха срещу антифашисти, устроили контрадемонстрация. Сред задържаните е Горан Давидович с прякор фюрера, лидер на неонацистската група Национална гвардия. Организацията свика шествието именно на 7 октомври с цел то да съвпадне с рождения ден на командира на нацистските щурмови отряди СС Хайрих Химлер. Освен 15 сърби, полицията е арестувала 11 словаци, пристигнали в Нови Сад да участват в планираното шествие. Иззети са ножове, свастики, фашистски флагове и пропагандни материали. Асошиетед прес предаде, че сръбската полиция задържала по-рано вчера в Белград 8 българи, които планирали да пътуват за Нови Сад. Под натиска на еврейски и други организации полицията забрани шествието, с което неонацистските групи искаха да изразят съпротивата си срещу независимостта на Косово от Сърбия. В Нови Сад се състоя антифашистка демонстрация, чиито участници протестираха срещу надигащия се според тях фашизъм в Сърбия. Група антифашисти бяха атакувани с камъни от хората на Давидович, облечени в черни ризи. Няколко души са настанени в болница с наранявания.